Тук сме с Кирил Груйчев, който е главен адвокат на Сдружението Сокет. И днес той спечели една награда, която е за цялостен принос за неговата работа в взаимоотношенията между хазартните компании, държавните институции и така нататък. Кирил, какво може да кажете за вашата дейност като цяло и какво означава тази награда за вас? Първо, за мен това е огромно признание от страна на организацията и на бранша за работата, която сме свършили през последните 3 години, откакто съществува организацията. Имам предвид СОХИДБ. Организацията беше създадена в едни много трудни за бранша времена. Това беше времето точно след началото на COVID-пандемията, особено офлайн операторите, на практика тяхната дейност беше блокирана. Бяха времена пълни с неизвестност, с неяснота какво ще се случва и в този момент ние решихме с господин Милен Тотев, с Гаврил Четрафилов и още няколко човека да учредим тази организация. Те да я учредят, аз да им оказвам правна помощ и съдействие, тъй като тогава спешно трябваше да се инициира комуникация с държавните органи, с регулатора. Същевременно по това време се случваше и реорганизацията от Държавна комисия по хазарта, надзорен орган на хазартните дейности стана НАП. Това бяха допълнителни неясноти, допълнителни притеснения за организаторите и тогава беше свършена, и в последствие, разбира се, тогава беше свършена една огромна по обем работа, за да може на практика да се запази офлайн хазарта във вид близък до вида, в който тогава съществуваше. Намирам тази награда признание за упоритостта и желанието да отстояват собствените си интереси на всички организатори на хазартни игри и изобщо всички участници в този бранш. Така че тя не е само моя, да, аз съм лицето, аз им помагам, но действително те са хората, които полагат необходимите усилия за да защитят своите интереси, ангажирайки ме. Така че това мога да кажа. Вие наистина навлязахте в тази сфера на дейност в един много динамичен период, в който Държавна комисия за хазарта беше закрита, НАП пое юздите, така да се каже, на хазарта. Със сигурност началото е било много трудно, но как се работи в момента с държавните институции? Олекнаха ли вече нещата? Създаде ли се тази необходима комуникация и връзка между оператори, държава и така нататък? Или все още има нещо, което смятате, че трябва да бъде подобрено? Винаги има какво да бъде подобрявано в комуникацията и в отношенията между бизнеса и държавата, но смятам, че когато държавата вижда в свое лице едно обединение на толкова много компании, които отстояват своите интереси, държавата, как да кажа, държавата се съобразява, вижда срещу себе си хора, които са наясно с това, което правят, какво правят, по един грамотен начин отстояват своите интереси. Държавата, така е по-лесно и за държавата. Когато има един изразител на интересите на целия бранш, какъвто се явява на членовете, така да кажем, да не звучи много претенциозно на целия бранш, но на членовете на организацията, на държавата ни се налага да комуникира с 100 компании. Държавата е наясно, че когато има отправено някакво искане или изявление от страна на организацията, това е волята на всички нейни членове, която е изразена чрез управителните й органи. Много по-лесно вече се работи. Има детайли, които следва да бъдат изчистени, но към момента нещата, според мен, са навлезли в едно русло. Случват се, така да кажа. На фона на това, което беше от 2020-2021 година, всички организатори тогава изпитаха трудностите с бавното административно обслужване. Същевременно обаче организаторите подходиха с изключително голямо разбиране към това, че на практика в НАП, с новосъздадената дирекция в НАП, която да осъществява надзор върху хазарта, бяха стоварени едни правомощия и задължения, които
хората, работещи в тази дирекция, до този момент за тях това беше нещо абсолютно ново. Ние подходихме с необходимото разбиране, за да могат те да навлязат в работата, правеха се необходимите компромиси, помагахме си и мисля, че към момента нещата са доста по-добре, отколкото тогава. Хазартният бранш е един много строго регулиран юридически административно бизнес, така че работата ви като адвокат в тази сфера и в другите дейности нещо по-специфично ли е, по-трудно ли е или за един адвокат законите са във всички сфери са равни? Не са равни, тъй като хазарта на всички е ясно, че е по-особена стопанска дейност навсякъде по света, подчинява се на обикновено на по-строги регулации. Голямо предизвикателство е това, че тези строги регулации трябва да бъдат, организаторите трябва да се придържат стриктно към тях. И за разлика от други браншове, в които, да речем, ако ти не изпълниш дадено твое задължение, може да бъдеш глобен, за голяма част от нарушенията и неизпълненията на задълженията на един организатор, той на практика може да бъде лишен от възможността да извършва тази дейност. И то не само самата компания, а всички свързани с нея лица. Това са специфики на нашата нормативна уредба, които намирам за недостатъчно, за неудачни, но към момента такава е уредбата, ние сме длъжни да се съобразяваме с нея и да бъдем изключително внимателни, когато кандидатстваме за лиценз, когато упражняваме дейността си, нямаме право на грешка. По отношение на изрядността на хазартните оператори, хазарт е най-строго регулирания бизнес в България, както от гледна точка на данъчното облагане, тъй като докато за всички други е позволено да, или поне не би било толкова проблематично да забавят плащания на данъци, при хазартните оператори такова нещо е недопустимо. Хазартните оператори дали всеки месец или на 3 месеца трябва да декларират и да платят своите данъци. Иначе са изправени пред угрозата да им бъде отнет лиценза. И смело мога да заявя, че няма хазартна компания, която да не е изряден платец към държавата и да не изпълнява стриктно своите задължения, не само за да плаща данъците си, но и да плаща осигуровките на своите работници и служители. Може би друга специфика на хазартната дейност е, че на практика е невъзможно хазартен оператор да има задължение над 5000 лева към държавата. Има ли такова задължение, неговия лиценз бива отнет. Какви са вашите виждания за следващата година? Какви са вашите очаквания от позицията на адвокат? Планира се като че ли промяна отново в закона за хазарта? Какви са вашите очаквания? Да, такава промяна беше инициирана от Министерството на финансите. Проведоха се 2 срещи на работната група, в която участвам, по обсъждане на планираните промени. Смятам, че в диалога с Министерството на финансите успяхме да ги убедим, че голяма част от направените от тях предложения са неудачни. До голяма степен те бяха смекчени, но ни остава още доста работа, за да стигнем до редакция на закона, която да удовлетворява както нас, така и държавата. Неминуемо ние сме съгласни, че са необходими определени промени, като надявам се работата на работната група да бъде възобновена и да стигнем до крайен вариант на предложение на проект на закона, който да бъде гласуван в Народното събрание и да ни удовлетвори както нас, така и държавата. Може ли да отличите някой от вашите случаи, нещо като или ваш принос като най-голям успех за изминалата година? Какво може да отличите над останалото? Конкретно за изминалата година, като че ли няма нещо конкретно, тъй като през изминалата година настъпваха резултатите от работа, която беше започната предходните години, като делата, които заведохме от организаторите срещу НАП за връщане на дължимо внесени държавни такси. Но като че ли най-интересните, най-значимите
случаи бяха във времената преди 2023 година. Тогава инициирахме промени, предложихме промени в закона за хазарта, които облегчиха положението на хазартните оператори в случаи, в които те са принудени да затворят своите игрални зали. Беше редуциран данъка, т.е. тогава да бъде плащан данък само за времето, за което са работили. Миналата година, всъщност началото на тази година, се проведоха работни срещи в Съвета за саморегулация, като предмет на разглеждане беше рекламата в хазарта, която стана доста така щекотлива тема в обществото в края на 2022, когато беше световното първенство по футбол и се породи някакво обществено недоволство срещу рекламите, които бяха излъчвани по телевизията на хазартни оператори. Тогава всички хазартни оператори, и офлайн, и онлайн, проведохме такава среща в Съвета за саморегулация. Изработиха се правила за саморегулация и самите хазартни оператори ги спазват и е на лице желаното ограничаване на рекламата. Добре, желая ви успех с дейността и дано да се намират най-добрите условия за правене на бизнес в България. И вие бъдете все така отличници в работа, която вършите.